Какво става, хора? Здравейте и добре дошли в първият влог за вас за 2025 година и последният сниман от нас за 2024 година, защото в момента се намираме в Банско и тук ще празнуваме нова година. Така, тук сме за 3 вечери в хотел Каролина. Корнелия. И ще ви кажем честното ни и искрено мнение за хотелчето. Да, това не е никаква реклама. Как го казвам? Аз даже му обръках името. Да, в момента се намираме на едно много красиво местенце, защото вижте гледката. Оправяме се и отиваме на лифта в Банско, защото Бубчето иска да си направят много готини снимки. Тук сме заедно с Криси Ботев и неговата приятелка. Забрахме да кажем. Да, преди малко ни излезе на TikTok, че точно този лифт, който е тези кабинките, си чакал 2-3 часа. Добре. Демек сигурно с кола ще отидем. Сигурно да. Дами и господа, присъединихме успешно след 1 час чакане. Едва намерихме и място. С Криси Крисмас сме на пицата в Банско, за да вземем интервюта. След нова година ще преподаваме на Пампорово, който иска частни уроци да заповяда. Точно така, на рождения ми ден в Пампа. Сега в момента пред нас са двама от най-успешните UFC файтери за всички времена. Его Хабиб и Шара Булет. Сега ще им правим луди снимки в снега. И после, дами и господа, отиваме вечерта с Криси Ботев да си умаваме гоите. Пичови, това е последното видео за 2024 година, обаче всъщност вие това ще гледате 2025 година, така че след малко заедно с Криси Ботев ще ви разкажем малко повече за нашето приключение, наречено 2024 година и това дали сме си изпълнили Vision Board. Какъв Vision Board? Луди снимки в гората, хора. През това време ние с Криси Ботев малко ще поговорим нагоре. 2024 година беше една от успешните, бих казал, години за нас. Доста добре се развиват нещата. Тук е много гумно. Цяла година си работихме върху инфлуенсърството, върху развитието, бих казал. И това е първата година, в която горе-долу, почнах да си харесвам тялото, човек. В смисъл, качих 8-9 кг. Криси Ботев качи 20 кг. Да, и като цяло съм много добре. 2025 година, моля, поставя, тук чуят някакви звуци, в гората сме. 2024 година всъщност пътувахме супер много. Бяхме в 5 държави, в 5 различни държави. Беше много яко, обаче много финанси, такива излишни фърлихме за деца вика глезотийки, което няма лошо, ние сме още млади. Но през 2025 може би повечето от тях вече ще ги вкараме към бизнеса ни. Първият бизнес, който ще стартираме така по-мащабно и по-сериозно, ще бъде Rocks Chic, именно бижутата на Бубчето. И, дами и господа, последните страници на Rocks Chic, защото много скоро излиза сайт и работим с много различни manufacturers в момента, за да намерим и направим идеалните бижута, които да ни харесат и да може вече да ги пуснем като продукт пред 2025 година. Криси Ботев, викам на обратно, брат. Сега толкова. За теб как мина 2025 година? Уникално. Намери любовта. Мисля, това може би най-важното. Да върти света, за какво си ти пари, ако си седиш сам? Точно така, точно така. Това е, може би, наистина най-якото нещо. Това е моето виждане. Да. Сега всеки има различно виждане. Да, наистина е така. Сега двамата как сме тук с приятелките, супер брутално яко си изкарваме. Сега после ще видите и хотелчето, защото още не сме ви го показали. Директно фанахме камерата днес сутринта и тръгнахме на походи из гората. И мога ви кажа, че една правилна дама до вас може да ви промени целият мироглед за света и може да ви направи 10 пъти по-успешен. И най-важното е да сте щастливи. Точно така. Дами и господа, обратно сме в нашата легендарна квартирка. Това е Банско, не, 40 лева. Събой. Нормално ли са? Са пада един кромайонец на касата, дето забуло беше в носа. Вика, бисквитка искаш ли? Коя е бисквитка, маняк? 7 лева бисквитката, те нормални са. Отиваме малко на спа, дами и господа, за да ви покажем и спато, докато Бубчето си спинка. Много приятно тук, въздух, дишаш, 50 лева ги няма. После като се върнем ще ви покажем вашият любим румтур с Жаклинчето. А сега, заедно с моят скъп, скъп не, но любовник Криси Ботев отиваме на спа.
Това не са обикновени халати. И прическата не е нова. Павел Горанов. Спускам нова коса, пичуеш. Нова коса и спускам дълга коса. Докато Криси Ботев, той цял живот си става кроманьонска коса. А пък му ходя, чат-пат. Има и хубави дни, нали? Повечето са лоши. Не, хубави са сега. Всичко е 6, щом сме тук. Ваня да не Измихме ме къде ти. Свършихме изпад хора. 10-10 беше, обаче след 5:30, защото преди това беше full max. Минахме през ресторанта, между другото много готино са го направили, вече почва да украсяват за нова година. А ние отиваме малко да си починем, защото часът е 6 без 10. 7 часа трябва да сме слезнали на вечеря. Не ми гледайте пъпката, знам през месец горло ми излизавате. Вижте на Криси Ботев, примерно брадата. Напишете коментарите, дали така е хубав като викинг. То византиец. Хора, почваме да се оправяме за новата година и страшно много мързи. Аз съм само да кажа едно нещо. Вижте коя книга чета. В смисъл, да, на края на годината, но почнах да чета отново книги. Не знам защо така ги бях пренебрегвал, но сега в момента супер много пак се запалих. Тази книга Гелси ме подари за миналия рожден ден. Златан Ибрахимович, Адреналин на разказаните ми истории. Топ. Та, тръгнах да ви казвам, че тук е много тъмно в стаята и не знам как ще се гримира. Може би ще трябва да отидат в туалетната, в банята, дето си е туалетна и баня. Дано да се оправим. И най-хубавото е, че новата година ще я караме тук в хотела, демек долу в ресторанта. И няма смисъл да мъкнем якита, работи, щуроти. Ако нещо ни трябва, качваме се горе до стаята, слизаме. Така че всичко е топ. Много трудно да си избрах аутфит за новата година и просто намерих едно нещо, което си го бях поръчала преди сигурно 2-3 години от Shein. И бях слагала само горната част. И с това сега реших да го сложа цялото и после ще ви покажа с какво ще съм. Нали, бубче? Точно така. И също обувките, с които съм, бях си ги поръчала на 25 декември. И както знаете, понякога се бавят нещата от Зара, и особено като са празници. И ми пише на съобщение, че ще дойдат на 30 декември, точно когато ние заминаваме за Банско. И аз викам всичко точно, супер, ще ги взема преди да тръгнем. И става понеделник, 30 декември и аз не получавам никакво съобщение, че обувките са ми пристигнали, а ми трябват за новата година. И отивам аз в Зара в 11 без 10 и нали казвам така и така, може да проверите, ако случайно е тук и просто не са ми пратили съобщение. И те отидаха там 5 минути, робиха, търсиха, не знам какво правиха и ми викате то не са ни отворили още поръчките, може по-късно да ви пратят съобщения. Аз викам да, ама той викам на мен сега ми трябва, както и де. Тръгнах, добре, че имах резервен вариант обувки и докато отивам аз да взимам Ванко и изведнъж, действено след като аз съм си тръгнала от мола, ми пращат съобщение от Зара, че пратката ми е пристигнала. Класика. Сега почвам да се оправям по продукт, че Ванко ми дава зор и после ще си покажем преобразение. Дами и господа, готови сме вече. Всички сме екипирани. Така че това са нашите аутфити с Криси Ботев. Това са женските аутфити. Виждате ли са, бе? Къде е часовник? С тази камера малко ми е тегъл. Закисняхме горе-долу с около 2 часа, ама нали знаете? Последни на паристо, първи на забавата. Малко ми се гаврата салата. Гледайте жените, по 2 чаши си поръчали. Покажи твоите, не забравяй. Портокалов сок. Въобще, как така си поръчали 2 чаши, че? Толкова не се полага. Мале. До нова година нямам идея какво са те хора. Не знам дали сме много традиционни, обаче сме на рибка и ми е много хубаво. Y Moreto es lugar breve toleti, se puede leco mi musedi, no puedo poleca choro di covi, los pirati per mi cercare,
Дами и господа, има последни 2 минути от 2024 година. Искам да разбера само едно единствено нещо. Дали има спартакли в чата? И византийци. Чакаме да изкочи заряд. Не знам, на 1 градус и аз съм потник. Аз съм по горнище. И гушни ма да настъпиш. Ще те гушна, бе! 7, 6, 5, никой не ми звъни, няма мама, няма тати. Приятели, честита нова година, честита 2025 година, дано това да бъде вашата година, бъдете по-добри, защото не добрите хора правят добрини, а добрините правят добрите хора. Така че, айде. Събереме национален отбор. Добро утро, хора, вече сме 2025-та, първото ни утро. Само успя да фана закуската, само бамбука успя да фане закуската. Сега кой снимаш? Себе си, бе. Кой го моя човек. Кома гледа, май, аз не мога да гледам. Дами и господа, последен ден, също последна вечер сме тук. Хотелчето е топ. Вчера парчето беше мръсен топ. Имаше си от всичко, така да кажем. Жеклин ще малко ми се разседи, защото се напи. Не е възикна. Капваме набързо и отиваме на спа. Трябва да правим резюме на 24-та година, ама не знам дали ще е точно в това видео, може би в другото. Абе, горе-долу всичките неща, които си наумихме, станаха. Но прекалено много пътувахме. Прекалено много пътувахме, което хем е плюс, хем е минус, защото тази година залагаме повече на бизнес. Ето този бизнес, дами и господа, вижте. Так. Транк. Елеганс. Ще разберете много скоро. Чай само да хапна. Криси Ботев, как си прекара новата година, моите момче? Заради тебе изпих 4 големи. Сега днес си като в затвор излезна главата. Помпидо ли е? Кой е помпидо? Добре дошли в Room Tour с Жаклинчето. Хайде, бате! Сега влизаме, естествено, тук е банята, която сега малко чисто е. Имаме вана, тоалетна, мивка, всичко е точно. Преминаваме нататък. Влизаме, имаме закачалка и това е женското помещение, в което съм си наредила всички козметики, гримове, щуроти и така. Обаче, минуса да ви кажа, че няма огледало, което е в цял ръст и вчера се гледах и така, и от телефона и влизаме и пристигаме в нашата кухня, в която кухня нищо няма да готвим, защото ние ядем в ресторант. Ще има и включена храна. Да, имаме включена закуска и вечеря, така че няма какво да готвим. Идваме малко по-насам и виждаме разтурената ни спалня. И наванко багажа, но ще ни извините, днеска е 1 януари, нормално сега да е така. Имаме гардероб, имаме халати за спато, което спато трябва вече да сте го видяли, или това ще е в началото на видеото, не знам. Никой не знае още. Искам да видите каква много хубава гледка имаме. Виждаме там, не знам, някакви планини. Полето. И за да ви кажа, съм много тъжна, защото ако имаше сняг, ще бъде много яко. Не знам как така в Банско тази година няма толкова сняг. Много е странно. И тук имаме един диван, на който съм си оставила багажа. Пропускаме го. И още по-якото, само да го мръднем. А то това май се разтяга, така че можеше да вземем още някой с нас. Ако Ванко ме изнерви, ще спи на този диван. Отваряме и си имаме една много хубава тераска. Принципно ние кафе ни пием, ни пушим, така че много ли не интересува дали имаме тераса или не. Като цяло е хубаво да имаш тераса, защото примерно ако имахме столчета, щяхме да седим сутринта така да гледаме, ако валеше и сняг, извинявай, ще бъде много хубаво. Но тук там си има сняг, ама е много добре и си има и голям паркинг пред хотела. Супер, ако между другото хотелчето мен много ми харесва, само едно нещо, което малко вчера да ви разкажа, като пусках дрона тук да ви правя невероятни хубави кадри. Малко студено обаче. Заблъсках дрона тук.
в стената го изтрясках, човек. И другото, вижте, което е малко гадно. Както е терасата и вижте, ето това стъкло тук не е на стаята ни, а на стълбището, което е в хотела. Така че ако нещо е тук си седа, примерно, като минава, ще ме види. Но ние не седим на терасата, защото е малко студено, дай да влизаме. Сега отиваме на спа, тъй като вчера от много танци се изморихме, така че айде с нас. Кое е паяс тук? Къде е салничката? Големи кръмаянци и византийци. Момчета иска да изтризне от вчера. Не, ти. Не, стига, бе, брата. Ти, да не си имаш Виж ми глад, не ще го умрат. Брат, това е много студено. Той мен ме иска да... Няма да падне, остави тука. Ще падне. Няма да падне. Ще падне сигурно. Така. Дами и господа. Новия подкаст. Кавали.com. Чай тук ради обясня някой, защо не сменя. Отиваме до магазина, пичуи. Не, много е скучно така. Отиваме до Банско малко по-мешки. Да видим магазините, че жените били гладни. От скъпото, те маркет. Заден, Събой, 50 ля. Събоя в Банско, брато, 50 към шика. Майко мила. Имаш само някакви определени. Бравницата, брато, 4 лева, повечка 12. Хребия, малко са страшни цените в Банско, ама като цяло, а говорим специално за нашето хотелче, мръсен топ. Взимай тази камера, сега че ще падне. Значи е заледено, брат. Заледено, знаеш как се лъзна, брат? Мога ти кажа, че много добре си прекарахме. Така ли? Като цяло, от така ли, бе? Брато, тук ако излезе съм най-големе. Том затръгна. Ти на какво ще? Ще ти заледено, що? Ми дай назад малко още. Няма, бе, така сме идеални. Само гледни са хозни колата, моля се. Ай, вънка сме, Криси Бота, в играта сме! Сложи си колана. Ще го сложа, не държа камери, мамери, тук телефони. Къде си го завръзва? Разкажи сега малко ти, моето момче, как си прекара? Хареса ли ти или не ти хареса? Не, всеки нова година, между другото това е много интересно. Всяка нова година или всеки човек нова година му е различно, брат. Някакви хора искат си починат, други искат да правят, да ходят на бар, могат да правят всеки ден. Къртат, брат, не знам. То пак може да се напишем в различна обстановка, то не пречи. Да, между другото да. Цяло. Много приятно се беше на тази нова година. Може би една от най-доволните нови години, да. На другия ден нито главата боли, нито си леж, брат. Да кажем и цяло за парите. Да, за парите. 3 дена, защото това видео не е спонсорирано, смисъл очевидно. 3 дена с закуска и вечеря, като се напред сме го намерили това ноември месец. Го фаните по-рано, още по-ефтина ще е фул смисъл, не е. Да, фул макс смисъл, даже затова не можаха да дойдат Дания, оставали се, нали, с техните приятелки и всички. И с празнична вечеря, с коверти вътре, всичко, нали, там пиене-миене, 750 лева. Ако се струват много, проверете. Да, ако се струват много, проверете 100 метра по-надолу в следващия хотел. 4 пола му на брато. За кое? Със същото. За какво? Защото гледам примерно към пистата, към лифта, де. И какво му гледам на лифта, брато? Между другото, да, трябваше и да караме, но отказахме се, защото не сме карали тук, да, малко е страшно, пък и ние сме едни карачи. По-хубаво да си караме сега на рождения ми ден, защото рождения ми ден ще го празнуваме. Тази година за първи път от сумати години насам си празнувам рожден ден. Аз от 10 години те познавам или Тази година отиваме на Пампорово на рождения ми ден. Ще правим парти въртова. Цял ден карани, вечерта яко запиванка с аверчетата. Смятам, че се получи много забавно. Ай сега ходим на този магазин, че имаме 3 минути, включваме Need for Speed, но разбира се, караме в ограниченията. Нали така? Да. Че бачи 15 в Банско, ме. Значи хора, напазарувахме си супер много неща от те маркета в Разлог. Ако спите в този хотел в Корнелия, пазарувайте от те маркета в Разлог или пазарувайте просто от Разлог, защото е 2 пъти по-високо, отколкото в Банско. В Банско вчера ни излезнаха едни бисквити с вода и зелен чай по 30 лева. Тук не става просто да имате пари, дали нямате. Просто не имаш шанът, смисъл. Въпросът е дали сте бълъци и умници, на една минута като имате магазин на една. Па не само, смисъл, уважавайте с парите. Бравницата тук са 5 лева, там бяха 12, смисъл. Да. За 2 кутии и половина човек плащаш вместо за една. Тук ни пак говорим, че не е до пари. Банско е зимният слънчев бряг.
Прибирам се аз от магазина, дами и господа, и ме посреща една богиня. Мале. Вчера бях елегантна, не съм рапърка. А нали знаете, вашия човек бамбука. Old money to the bones, bro. Is the way of life. Точно така. Бамбука, между другото, влизам във всички си стилове. Пак е момент, в който трябва да я снимам. Как мога с тази камера, бе? Кефи ли какво? Тая камера е топ, приятели. Искам да ми видите, просто всички снимки вече в Инстаграм сме направени само с тази камера. Освен ако не съм я забравила, не сме снимали с телефона. Освен ако не си купа Sony Не. A7 IV с перфектен обектив и да правя професионална фотография. Дами и господа, това беше всичко от нашата нова година. Пожелаваме много здраве и успехи в 2025 година. Криси Ботев, как се изкара, брат? Перфектно ли? Всичко беше най-доброто! Ай, чао, до нови срещи. Въобще съм къбързо.